Здравейте! Аз съм Фоти от Ирис Имоти. Намираме се в слънчева Гърция. Тук съм на почивка. Имам удоволствието да използвам този момент, за да ви дам информация, че Ирис Имоти предлага имоти вече и в Гърция. Предлагаме имоти ексклузивно, в същото време работим и с колеги партньори от гръцките агенции за недвижими имоти. По този начин ще се опитаме да събереме богато портфолио от имоти, които да отговарят на вашето търсене. За повече за този проект чуйте Иван. Калимера, Фили! Както Фоти вече ви каза, Ирис Имоти предлага имоти на територията на Гърция. Независимо дали искате да закупите инвестиционен имот в Атина или Солун, или искате да прекарвате незабравими лета на къщата ви на Халкидики, ние можем да бъдем вашия партньор в целия процес на покупко-продажба. От избора на имот, през юридическата част до финализиране на самата сделка. Също ако продавате имот на територията на Гърция, можем да ви съдействаме с продажбата на имота. И не забравяйте, ние говорим български, we speak English, και εννοείται μιλάμε ελληνικά. Σας περιμένουμε, παιδιά. Γεια σου!